Здравейте, май френд! Днес нашия смел приятел Валю и аз ще правим най-трудните батъл флипове in the world! И той ще се опита да метне шишето там, на тая пейка! Мъкни, ба. Добре. Валю! Готов ли си? Да. 3, 2, 1, мятай. Той го направи. Сега ще се пробвам. Точно така. Аз съм по-труден начин. Почваме второто шише. Здравейте, приятели! Сега почва Дино да мята. Давай, Дино! Първо разкарай фантата. Да, къде го направих аз? Ще метна две наведнъж и те ще достанат. Давай, за! Зело. Пак се тече. Направи го, Дино!